Видеоигрите винаги са били една голяма част от моя живот. Още от малък се сещам как обожавах да играя Майнкрафт на стария компютър на нашите. След това, когато го сменихме, започнах да играя GTA, минах на CS, на Fortnite, на Лига и така нататък. И през по-голямата част от моя живот аз винаги съм играл на видеоигри. Създал съм толкова много приятелства, играйки, и сме се сплотили толкова много, просто защото сме играли една и съща игра. Но въпреки това колко добър спомен са те за мен, аз смятам, че ако ти си над 16 годишна възраст, не трябва да играеш в видеоигри. Ако ти искаш да станеш успешен, да можеш да изкарваш много пари, да си по-атрактивен, да си по-уверен, да бъдеш възможно най-добрата версия на себе си, то видеоигрите няма да ти помогнат по абсолютно никакъв начин. Само единствено могат да се окажат една пречка по пътя, който така или иначе е доста труден. В този клип ще разбереш как аз успях да спра видеоигрите, защо го направих и как ще ти помогне да станеш една по-добра версия на себе си. Как аз успях да спра видеоигрите? Сещам се, през 2022 година бях изключително заребен да цъкам в Лига. Буквално играех постоянно с аверите си и единственото адекватно нещо, което правях през деня, беше да тренирам и да излизам за по 2-3 часа на ден. Тогава аз не осъзнавах, че видеоигрите могат да ти вредят по някакъв начин, освен че очите ти се напрягат докато играеш. И дори в почти всяко едно self-improvement клипче, което гледах, се обясняваш как видеоигрите ти пречат, как трябва да ги спреш и как животът ти ще бъде много по-добър, когато ги спреш. Тогава аз обаче не осъзнавах по какъв начин ти вредят и защо трябва да ги спра. Един ден нещо просто прещрака в мен и аз реших, че не искам видеоигрите повече да са част от моето ежедневие. Аз исках да започна да изкарвам повече пари, да стана по-атрактивен, да съм по-уверен, да излизам с повече момичета и като цяло да стана възможно най-добрата версия на себе си. И беше ми писнало по цял ден да играя видеоигри и реших това нещо да го премахна изцяло от ежедневието ми. Започнах да излизам по-често, започнах да уча как можеш да изкарваш пари от собствен бизнес. До някаква степен загърбих приятелите, с които единственото нещо, което правихме, беше да играем в видеоигри. И като цяло изчезнаха от ежедневието ми видеоигрите. Промяната беше осезаема. Буквално всеки един аспект от моя живот започна да се покачва. Започнах да изглеждам по-добре, станах по-уверен, малко по-социален. Въпреки това, че бях все още толкова насрам тогава. Но да, започнах и да излизам с повече момичета, започнах да качвам повече мускулна маса. Как обаче ми се получи толкова лесно от раз да спра видеоигрите? Истината е, че аз промених изцяло начина, по който гледах на себе си и от момчето, което играеше в видеоигри по цял ден, без да прави нищо смислено, аз започнах да гледам на себе си като на млад мъж, който е на път към успеха. И може да звучи кринч, може да звучи странно или прекалено самонадеяно, но това беше нещо, което ми помогна да ги загърбя тотално. Аз промених начина, по който гледам на себе си и съответно нещата, които върша. И щом започнах да гледам през призмата на тази нова самоличност, как мога да започна да изкарвам пари, как да стана по-атрактивен, какво ново мога да науча, за да стана по-добър, то вече видеоигрите не конфигурираха в цялото това уравнение и съответно изчезнаха и от ежедневието ми. Затова се получи с лекота. И в други клипове съм ти обяснявал как, за да промениш навиците си, трябва да промениш начина, по който гледаш на себе си. Тогава аз не го знаех това нещо и съвсем случайно се получиха нещата. Но щом ти гледаш този клип, аз ще ти дам предимството да си напълно наясно с това какво можеш да направиш, за да ги спреш. За да спреш видеоигрите, трябва да промениш начина, по който гледаш на себе си. Ако искаш да си успешен, да изкараш повече пари, да си щастлив, да си по-уверен, да си по-социален, да излизаш с повече момичета и така нататък, каквото и да било, то видеоигрите по абсолютно никакъв начин не ти помагат. И по-добре ги разкарай колкото се може по-бързо, защото те спират растежа ти. Веднага, щом аз ги спрях, всичко в моя живот стана много по-добро. И да, вместо да ранкваш в Лига или в CS, започни да левелъпваш в истинския живот.
Започни да тренираш и направи атрактивно тяло, с което можеш да се гордееш. Започни да четеш повече, да научаваш нови неща и да станеш по-интересен и по-умен човек. Придоби знания, които ще ти помагат в бъдеще. Придоби умения, които ще ти донесат пари в бъдеще. Започни да излизаш и да разговаряш с повече хора, за да можеш да станеш по-социален и да развиеш комуникативните си умения, както и да станеш по-харизматичен. Аз дръпнах адски много в личен план, след като спрях да играя видеоигри. И защо се получи така? Просто е. Всеки един мъж има желанието да влага време и усилие в това да се развива в нещо, както и да получава някакъв вид статус. Просто така сме устроени. И проблема с видеоигрите е, че те са една перфектна симулация на това да се развиваш в реалния живот. Но там всичко е доста по-лесно. Не губиш нищо и не рискуваш нищо. Просто трябва да си там и да прекарваш време, което така или иначе е приятно. И точно това прави видеоигрите толкова заребяващи. И развитието и прогреса, който правиш, задоволява цялата тази натурална нужда, която имаш ти, да влагаш енергията и усилията си в нещо. И дори ако си добър и играеш с други хора, може да получиш някакъв вид статус. Ще те питат за съвети, ще си казват, колко е добър или как успя да го направиш това нещо. И виждаш как видеоигрите задоволяват изцяло желанието ти да прогресираш в реалния живот. И проблема е, че колкото и да си добър, колкото време и усилия да вложиш, ако ти, примерно, не си професионален играч или стримър, по абсолютно никакъв начин живота ти няма да се промени. Ще си останеш същия загубеняк, ще имаш същите вредни навици, ще се чувстваш също толкова мизерен, колкото си бил и преди. Просто живота ти минава пред компютъра. Това е цялото нещо. Нямаш спомени, за които да се радваш, нямаш истории, които можеш да разкажеш и съответно си доста по-скучен, неатрактивен и неприятен човек за разговаряне. Повярвай ми, не искаш да си от този тип хора. И не се самозаблуждавай, не си нито стримър, не си нито професионален играч. Докато не стъпиш на официален турнир и докато не пуснеш първия си стрим, ти си просто загубеняк, който играе видеоигри. Това е. Игрите те разсейват от потенциала, който имаш и от нещата, които можеш да постигнеш в истинския живот. Аз толкова много се старах да бъда добър на лига и отделях толкова много време в цялото това нещо, като не осъзнавах, че първо, че не ми носи никакви плюсове, второ, че аз можех да вложа също толкова усилие в това да се развивам в реалния живот и да получа истински награди, нещата, които искам наистина. Но за всеки е по-лесно да седи 3-4 часа пред компютъра, да се забавлява и да не прави абсолютно нищо, отколкото да вложиш също толкова време в това да се развива и да стане възможно най-добрата версия на себе си. Игрите потискат енергията и амбициите, които имаш. Ако ти искаш да станеш успешен, ако искаш да живееш щастлив живот, ако искаш да изкарваш много пари, да имаш семейство, да караш скъпа кола, да седиш по цял ден на плажа и да не правиш нищо и така нататък, то видеоигрите по абсолютно никакъв начин не ти помагат. Даже те са, може би, най-голямата пречка за постигането на това цялото нещо. Просто защото издърпват цялата енергия и амбиции, които имаш и не ти дават абсолютно нищо в замяна. Надявам се да съм ти бил полезен и да съм ти отворил очите за това как видеоигрите ти пречат да разгърнеш истинския си потенциал и да станеш възможно най-добрата версия на себе си, да получиш нещата, които искаш, да станеш човека, който искаш да бъдеш. Надявам се да съм ти помогнал и до скоро, братле. Ай!